Стратегическите ракетни войски на Русия проведоха няколко учения с цел да покажат силата си и да отбележат професионалния празник на така наречените ракетоносци. Това военно подразделение отговаря за охраната и разполагането на наземно базирани междуконтинентални балистични ракети с ядрен потенциал. Министерството на отбраната на страната публикува няколко видеоклипа, показващи работата на ракетните транспортьори. Кадрите от процеса на зареждане обаче не показват цялата операция, вероятно от съображение за сигурност. Множество руски официални лица изпратиха специални поздравителни послания до ракетните войски, включително руските космонавти на борда на Международната космическа станция.